каква троянска традиция да ви покажем, но не подсказа сами календаря. Иди Масленица! Масленица в Трояна очень голям празник. Именно в тот ден кумеците одат до кумовите, където за пълен стол дълго седят, вкусно едят, много пият и каквото е най-главното за нашия музикален конкурс, пеят песни. И именно за този ден кумата се глаши цяла година. Гледаме! Аймо, готова ли си? Сейчас трябва да дойдат уже. Ей! Ма ти пък не може да чакаш гаш се налокаш. Аж, жачер по кумеца пък сами няма да пие. Гълчиш ти колко да ни мълчиш. Те, сразу ти казвам, от риба и от кълбасата да ни бараш. Откопате го шийка, крило, на тях плешки и бучета. Нека да еде, да не ми казва, че си отишла гладна. Ти кумицата оправяй се сами с нея си. Аз кумеца го взимам на себе си. Аз ще взема. Аз ще взема. Откупята ракия за тия един ред, има чули ме? И да не ми курица като една път вкъщи. Как се разнеси къдеша, погледнах, тия спът паниците. Ей, прямо спах. Му си дремнах минути 40, понимаеш. Ти си ми не ръце, че аз ще целува тръг. Жаса и силата ми ги целуват, живем за соцчата улак. Кучето най-времеш не ли идат бе? Цъпе! Лайш на всяко една маймуна. Кумец, ти ли си? Гледай, гледай! Гледай, господа! Добри вечер и с празника! Куме, дай целувам рък! Ей, кяр да ми го целуваш ли? Целувай, кой ми смокаш въздух? Ай, кумица, и ти заранжа с лия в център ръката да ми изпамада. Влявайте. Мисли, уже може няма дойти. Къй няма дома? То мой ли тъй? Кума, дай целувам рък! Ой, аз ми и гъдило. На, кумиците, ми и гъдило. Сядайте. Трябва да ми сте яли от заранта. То стащ ня има ли как се найдеш? Дорде наготвихме сала, кокошка заклах най-голямата. Ми дорде га оскубах. Най-голямата? Да ни кажеш, че не е старта. Кой там? С това куче няма га да пиеш чаша вино даже. Той кумшия, навлявай кумшия. Нима барай бе, аз тебе не приказвам. Какво става, за какво бе? За какво? Нашия кумшин, да видите как пее. Ма да ти изпие посред нощ, 3 недели няма да заспиш. Чуваш ли ме? Не щеш да казваш за кой сърдит по-бо изпие няша за тук. Давай. На пришкомец. Ще поканете, мамо. Ай, проси. При тебе бягам да си погълчим, пък сега няма те до мен. Не си доводел на гости петия ден, не си на дивах способен си на това. Сега пък между нами слез река, това за каквото шас виното са наля. 7 бъчви сами ми са фаля, само чепа ти другарен шас. Като имаш вино ни ти трябва мас. Съсед, прави си, нема позориш тук на пришкомеца. Има барне. Айде встречу да изпия. Наша ракия няма да пие. Той кръста го боли. Кажи, че съм болен, умирам. Аз ме отпусна.
кумице, бросай тя разговори. Сейчас друга проблема. Колхозите се делат. Какво ще правим? Де ще си даваме земята? Аз тъй казах. От колхоза ниде не излявам. Аз колхоза бях, колхоза и си умра. Опазда. Де опаздах? Да умираш опазда. Колхоз уже няма. А та дележка не е на угол. Това какво се получава? А тук твоята земя, а тук моята. Аз крада от тебе, ти крадеш от мене. Назад ще се скараме, ще се сбием и ще е хазяйска работа. Ми за какво да не е всичко колхозно, че да се крадем двамата дружно, весело и колхозното? А той трябва да бъде. О, проблеми, че проблеми, кумец, ай спи по-обо една песня за отумване, а тъй душата да ми се развърни и да се свърни чак по дърмасленца. Да кажа на нашата любима. Ей, дай сега обичай. Айде и ние да чуем. Познаха се, майко, с едно момченце. Той не се казва Никола, с очи звезди си, лице дръдафил, казва се Филю Киркору. Карата го, майко, на тежка сватба, на тежка сватба, сред двора, на стара баба, млад мъж да стане, на стара баба Пугачова. Кумец, та Пугачова има ли акълба? Да имаш българен мъж и да го оставиш. И зарад кой? Зарад она детската пищялка. Мачка! Съсед, аз собствено за какво доведем, бе? Да изпиш? Не позна. Вчера гледам по радиоточката как пеят украинците. Ма красиви песни има, да, слушай. Зарубай мені чорного півня, бо хвора я така. Зарубай мені чорного півня, бо хвора я така. Ай-яй-яй, ох-ох-ох, бо хвора я така. Ай-яй-яй, ох-ох-ох, бо хвора я така. Съсед, ти не се обижавай, ама положа руку на сърце, ти радиото не е право ти показва. Тук малко има хубави български песни, що ли? Кумец, А да кажем една. Да. Ти каза, че хоти убей, стой се смени в купей. Аз додех пак техта няма, на жена не хващам вяра. Ти мене ме излага, ти пак ми набриха. Ниска не ям самъча, пак на тебе ти ха-ха. Ти мене ме излага, ти пак ми набриха. Ниска не ям самъча, пак на тебе ти ха-ха. Това е българска. Ой, яще, що ни идете взимать си от котлетци? Спасибо, аз уже си взех едничка. Не, едничка, ами 3 ми яш, кой ти ги щава? Кумец, а подай чашата да повторя. Аз ще повторя. 5,30 дадах за една ракия. 7,80 за рибата. 8 рубли за кълбасата. 6 кила за щях да купа. Ами колко парашок? 3 дни съм смазана от шутняк, па той едно му накъла да се напи. И каша се наплюска, ще брашното се кончува. Махни му, Дармон! Изказа за ратип на кумица му застана. Яш, и ти кумици, яш. Спасибо.
Спасибо на нараните ми така ужасилти ми. За какво? Посвети още малко, еш како си гълчим. Кумец, може малко ракийка? Спасибо, аз не пия кръста на боли. Оставайте живи и здрави. На другата масленица пак ме чакаме, гаче, кой знае какво.